В това видео ще разгледаме как да стартираме MongoDB с помощта на Docker контейнер. Първо сваляме официалния Docker image за MongoDB Community версията. Информация за това можем да намерим в документацията в сайта на MongoDB. Копираме си Docker Pull командата и я изпълняваме в нашия терминал. Тъй като аз вече съм свалил имиджа, при мен процесът протича мигновено, но тези от вас, които го свалят за първи път, ще почакат може би около минутка. Следва да стартираме контейнер, базиран на този имидж. Това ще стане с следващата команда от документацията. Така че копираме Docker Run командата и я изпълняваме в нашия терминал. Подаваме име на контейнера с -name. Мапваме порта, на който ще върви базата в контейнера, с същия порт на хост машината. Това е необходимо, за да можем да комуникираме с базата, без да сме в самия контейнер. С -D стартираме контейнера в background, като по този начин не окупираме терминал. Така потвърждаваме, че контейнерът е стартиран с Docker PS командата. Следва да инсталираме MongoSH, MongoShell, за да можем да работим с базата през терминала. Инструкции за инсталацията за съответната операционна система, на която работим, са налични в сайта на Mongo. Ще оставя линкове към документацията в описанието на видеото. След като сме инсталирали MongoSH, за да се свържем с базата на дефолтния порт 27017, е достатъчно да изпълним MongoSH командата. И така, успешно се конектнахме към localhost 27017.